политики, нямаме време вече. Е как? Едно изречение как? Кажи за ВИПа. А ВИПа? ВИПа идва, очаквайте го, много позитивен. Но понеже на мен много хора ми звънят, искам да участвам в ВИПа, искам да вляза в ВИПа, нека да направим едно такова послание. По-скоро към хората, които имат фундации и каузи. Ще визирам, примерно, една фундация, на която помагам, I Can Too, и аз мога. Те продават фланелки, чаши. Само да ти сметна, знаеш ли, че името аз съм го измислил? Не знаех. И аз мога. Да. Така, там момичето е страхотно, госпожа Радева. Тя, значи, хора като нея трябва да намерят големи звезди, като тебе, нали? И да ги вкарат във ВИПа, да ги навият във ВИПа и да ги вкарат. Тоест, да, благодаря. Понеже много писаха по вестни Стефани, това е Big Brother. Дръж. Не. Ти си много силен. Добре, Ники, благодаря ти. Беше ни много приятно. Пожелавам ти успех и продължавам нататък с рубриката Рожден ден.